Върбанова. Така, продължаваме сега напред в предаването. Само след минута, няма и толкова, ще ви срещна с най-младия евродепутат. Най-младия евродепутат не само български, а въобще най-младия евродепутат в този състав на Европарламента. Вижте кой е той. Момчил Неков е роден на 13 май 1986 година в Силистра. Само на 27 години той стана евродепутат, като измести от първото място в листата за евроизборите лидера на Коалиция за България Сергей Станишев. Момчил Неков се превърна в символ на феномена 15-15, след като получи близо 35 000 преференциални гласа при съвпадение на номера му в листата с този на БСП в бюлетината. Първите реакции на партията му след неговия успех бяха, че избирането му е плод на техническа грешка. Младият социалист обаче обяви, че смята себе си за пример за вътрешнопартийна демокрация. Коментарът на Сергей Станишев тогава бе лаконичен, че ако му остане време, би звъннал по телефона на съпартиеца си, който го направи втори. И така, най-младия евродепутат в този състав на Европарламента, което ще рече най-младия от над 750 депутати, нали? Така? 751. Вие сте най-младия сред тях. Много ми е драго, Момчил, да ви видя тази сутрин в студиото. Само по повод края на визитката, лидера на ПЕС Сергей Станишев намери ли време да ви звънне по телефона, както беше обещал, когато вие спечелихте първото място в битката за Европарламента? Здравейте, госпожо Марчева. Първо искам да взема отношение по пресконференцията, която гледахме. Полицейското насилие, кажете. Полицейското насилие. Чух полицайката 6 пъти използва думата моли. Помолих, моля. Полицията изисква. Тя не моли. Така че ние първо трябва да имаме уважение към институциите. Тя изисква по законно установен ред. Така че вижте какво е отношението на самите. Те нямат самочувствие. Служителите в полицията нямат самочувствие. Как искате тогава да се спазва реда? Как е в Брюксел полицията? Имате ли впечатления? Конкретни преки впечатления нямам. Но като цяло знам, че там дисциплина, има дисциплина, там се спазва абсолютно всеки ред, законодателството се спазва. Но твърдите, че там полицията не моли. Добре, кажете ми сега за Сергей Станишев. Намери ли време да ви звънне по телефона? Чухте ли се въобще с него? Да, не с него се виждаме сега в Брюксел. Говорим, пием кафе. Сериозно? Да. Стига. Много добри работни отношения, да. Съвсем нормални отношения. Да. Супер. Да. Това е много добре. Да, смятам, че такава атмосфера трябва да има, за да може да се върши работа, защото ние сме там да изпълняваме интересите на българските граждани. Има ли него обида от това, което се случи? Аз поне не съм забелязал такова нещо. По-скоро това е така една много вътрешна сила, която показа, че въобще не съм забелязал такова нещо. Mm-hmm. Да има някаква вътрешна обида. Сега, нарекаха ви, когато стана ясно, че ще бъдете евродепутат, вашите колеги от БСП ви във визитката се спомена, нарекаха ви техническа грешка. Извиниха ли ви се след това за тия тежки думи? Защото това е супер неприятно. Сега може ли да те наръкат по този начин? Това е тяхно мнение. Никой не ми се извинява, но не смятам, че има за какво смисъл. Има за какво, Момчил. Все пак не сме приятели там. Ние сме изпълняваме общи цели, общи виждания. Поне така трябва да е структурирана една партия. Така че аз не смятам, че дори госпожа Манолова, тя после отрече това, което е казала. Така ли? Да. И то беше точно в битие в сутрешния блок. Илияна Йотова каза, че Европарламента тогава ви каза, че не било училище, защото вие сте твърде млад. Сега как работите с нея, с Георги Пирински? С госпожа Йотова сме офис до офис в Страсбург. Точно това ви казвам. Имаме регулярни срещи на делегацията, на българската делегация на БСП. Тя вчера, между другото, празнуваше юбилей. Поканя ли ви на тържеството, Илияна Йотова? Не ме е поканила. Аз, доколкото знам, тя на 26-ти. Октомври има рожден ден. Еми, 50 години с нощ я чествала. Днес сме 25. Утре е 26. Ами, не знам, според мен вие бъркате, защото празника е бил с нощ. Както и да е, сега да не изпадаме. Да, това се е личен празник. Въпросът ми е, че си поддържате пак съвсем нормални и такива колегиални отношения с другите евродепутати. Добре, младостта порок ли е? Защо трябва да... Кои са тези хора, които смятат, че е порок? Младостта дава една необремененост, една енергия. И точно в парламента, в Европарламента, аз смятам, че има нужда от млади хора, защото те дават модерността в политиката. Аз съм за. Те дават модерността в новите виждания. Аз също и когато, смятам, примерно, има допирна точка между модерността, енергията и опитността на по-възрастните политици в Европейския парламент,
Смятам, че ако намерим тази пресечна точка, може това да по този начин да развиваме европейските ценности и европейските институции. Абсолютно съм съгласна. Само още един въпрос, свързан с миналото, за да изчистим абсолютно всички въпросителни, които останаха. Кажете ми честно, сложете си ръка на сърцето, като един млад социалист. Когато стана ясно, че влизате в Европарламента, от Позитано 20 натиснаха ли ви да се откажете от евродепутатското място? Ама честно. Честно, не съм натискали точно. Даже ще дам пример. Господин Борисов тогава беше казал на господин Станишев да се избере от два варианта. Припомням нещо, което го беше казал тогава. Или че избирателите на БСП са прости, или че партията не го иска. Сега нека да кажем, когато имаше 9 случая 9-9 в ГЕРБ, какво се получи? Това е лакмус за демократичността на една партия. Те отказаха и деветимата си кандидати. Имате предвид, сега... че ГЕРБ натисна своите хора и те се отказаха. Да, да. А пък вас от БСП никой не ви въпреки, е натискал. Че изместих лидера, да. Въпреки, че изместих лидера, аз станах евродепутат. Честно, и никой не ви се обади да каже, господин Неков, момчиле, предлагам ви, ти, един хубав пост, защото ти си млад човек, обаче се откажи от Брюксел. Такава история няма. Какъв пост да ми предложат? Откъде да знам? Постове всякакви. Аз съм го казвал. Аз съм го казвал в ефир. Това какъв пост да ми приемат? Седнал да стана собственик на фабрика в навечерято на 9 септември. Това беше малко грубичко. така смятам аз. Но никой не ме натискал. Това е... Аз за това съм казвал, че съм пример за вътрешно партийна демокрация. За книгите, които съм написал. Те са век две... Тази, 4x4. 4x4. БСП след 89-та година. И тази, която е тук вътре, разглеждам вътрешно партийната организация. Тази бих прочела с удоволствие от първо лице, защото тук има десетки ваши интервюта с хора, които са в, как да кажа, дневния политически ред на страната с, от години. С всички политически лидери. Сега, кажете ми, я да видя тук кого има на снимката от БСП. Всички. Лилов виждам, светла му памет, Георги Първанов виждам. Кажете ми, защо на тези БСП парламентарните, говоря, избори, удари дъното, господин Неков? Защо БСП претърпя най-тежката си загуба? Какво е вашето обяснение? Причините са няколко. Едната причина е вътрешните причини в БСП, които те са изразени в това, че имаше задкулисие. Тясното партийно ръководство не пое отговорност за назначенията, които се случиха по времето на това, между управлението впрочем, на Орешарски. Като видите Сергей Станишев, разказвате ли му тези работи за задкулисието? Да, говорим се, защото ние много добре осъзнаваме, че сме на санитарния минимум. Аз затова вземам позиция, че ние трябва сега да сме в опозиция и да сме в алтернатива на дясно-центристко правителство. Категоричен сте, че ролята на БСП е да си съди опозиция, не да играе с управлението. Да, с управляващите. Като от опита ми на политолог смятам, че една партия, когато е в опозиция, тя се изгражда организационно и се укрепва. Ние имаме нужда точно сега от организационно укрепване на БСП. И смятам, че това нещо може да го постигнем в опозиция. Mm-hmm. Това е от научна гледна точка, стои така на теория. Сега, има в момента един много силен поколенчески сблъсък в БСП. Знаете, Кирил Добрев казва, има едни фараони, хайде слезте от там. А господин Дъбов, който се припознава във фараона, казва, чакайте малко, вие богатите младоци там в БСП, дето искате да овладеете партията, нали, гледайте си работата. Вие сте млад човек. Кой ще победи? Фараоните или младоците в БСП? Защо смятате, че има сблъсък на поколения? Аз по-скоро смятам, че има сблъсък на виждания. В тази връзка, когато има вътрешно партийна демокрация, кипи един живот. Вътрешно партиен. И дори когато има този кипеж, помага партията да преодолее конюнктурните обстоятелства. И затова стара партия като БСП успява да се самосъхрани през точно такива критични периоди. Това нещо, между другото, съм го написал преди една година на страница 123, ако искате го вижте, точно за става въпрос за БСП. 123-та страница, вижте го, много точно ясно съм го написал. 123, така...
Прочетете втората част на абзаца отдолу. Втората част, кажете ми точно коя е. Примерно, почнете от тук. От тук ли? Ето от тук. Аха. Изводът, който се налага. Изводът, който се налага е, че по-дълго съществувалите партии са осмислили по-добре значението на вътрешнопартийната демокрация. Последната може да ражда спорове, да вихли дори и вътрешни скандали, но истината е, че колкото по-развита е вътрешнопартийната демокрация в политическата формация, толкова това я прави по-гъвкава, устойчива в бързо променящата се политическа среда. Още две изречения. Нямаме време. Кажете ми, ще има ли стабилен кабинет? Познавате Бойко Борисов, ето правил сте интервю тук, с което с удоволствие ще прочета. Ще има ли стабилен кабинет според вас България, другата седмица, по-другата? Това не мога да ви кажа. Аз казвам каква е моята позиция, моето мнение по въпроса. Смятам, че БСП трябва да остане в опозиция. Предстоят много тежки 6 месеца. Защо тежки? Ние сме на санитарна, именно проблемите с КТБ, увеличението на тока. Въобще, ние продължаваме да се занимаваме само с себе си. Как отшумява скандала, грандиозния да КТБ се занимаваме само с себе си. Смятам, че всеки човек има правомощия и отговорност и трябва да действа. Затова почнах още от самото начало да действам за наводненията. Mm-hmm. Браво, защото, за което ви поздравявам. Още от самото начало проявих активност в постоянен контакт съм с местните власти. Настоявам след среща с Кристалина Георгиева да се направят обществени комитети, които да следят за целесообразното разходване и справедливото разпределение на средствата. Защото ние имаме проблем точно с... винаги с това. Mm-hmm. Получаваме, примерно, някакви компенсации като държава, но винаги после не се знае как са разходвани тези точно средства така. За публична инфраструктура. Точно и сега, за относно наводненията, изпратих въпрос до комисаря, който отговаря за Европейския фонд за солидарност, защото там се губят 2 милиона евро. Ние по първата апликационна форма от 311 милиона евро, които сме кандидатствали, сме взели едва малко те са ни обещали 10 милиона и половина евро. Mm-hmm. А ние на базата на правилника трябва да вземем 12 милиона и половина евро. И аз питам, къде са, не са ни признали определени разходи? Очевидно, да. Това искам да разбера. Продължавайте да питате. Сега, на финала... В европейския бюджет има 23 милиона евро дефицит. Питам, нали, те хубаво са не ги обещали тия пари, но откъде ще ги дадат? Mm-hmm. Точно по този повод, последен въпрос. Вчера Найджел Фараш, нашия любим приятел на България, лидера на Британската партия на независимостта, точно по повод бюджета на Брюксел казва: Европейския съюз е жаден вампир, пируващ с кръвта на британските данъкоплатци. Господин Неков, е ли Европейския съюз е жаден вампир? Да или не? Как да отговоря на такъв въпрос, жаден вампир? Той просто използва конюнктурата, използва популизма, да може да работи за неговия рейтинг. Фараш. Фараш, да. Mm-hmm. Това смятам. Добре, всеки си плаща вноската равномерно и равноправно. Добре, благодаря ви. Успех ви пожелавам. Благодаря. И само смело напред. Хайде след няколко месеца пак ще се видим да кажете какво сте свършили. На вас също този циклон, между другото, идва от Западна Европа. Вие ли ни го донесахте? Да. Добре, добре. Циклона от Западна Европа вече е в България. Честит първи сняг, между впрочем, на тези, с които сега се виждаме чрез телевизора за първи път. Реклами, останете с нас, защото тук влиза прекрасната Диана Любанова.